Здравейте! Този видеоурок е създаден от фирма Gelesoft. В него ще се опитам да ви покажа няколко основни неща, които трябва да знаете преди да започнете да работите с програмата Excel. Първото и най-важно нещо е да се научите да маркирате клетки в таблицата. Обърнете внимание на клетката, която е оградена с тъмни контурни линии на екрана. Тази клетка се нарича текуща. По принцип тя става автоматичен приемник на всички действия, които евентуално бихте извършили. Ако трябва да извършите някакви действия за върху повече от една клетка, вие трябва да ги маркирате. Маркирането се извършва по много начини, както с мишката, така и с клавиатурата. Най-простият начин за маркиране на една клетка е като чукнем с левия бутон на мишката върху нея. В този момент тя става маркирана, разбира се, и текуща. Ако трябва да маркираме повече от една клетка, поставяме мишката в началната клетка, натискаме левия бутон и без да го отпускаме влачим така, че да обхванем всички клетки, които искаме да бъдат маркирани. Обърнете внимание, всички маркирани клетки са отцветени в различен цвят от останалите, които не са маркирани. Всички маркирани клетки са удебелени с дебела контурна линия и същото, което е важно да обърнете внимание, как клетката, от която започнем, е с различен цвят от останалите маркирани клетки. Ако се налага да маркирате цял ред, то поставете мишката върху номера на реда. Ето на тази позиция. Важно е да обърнете внимание върху формата на мишката, защото ако е на неправилното място, тя се променя формата и това, което ще стане, ще бъде различно от маркиране на ред. За да маркирате реда, поставете мишката върху номера и чукнете с левия бутон. Маркират се всичките 256 колони на този ред. Ако искате да маркирате повече от един последователни редове, поставете мишката върху съответния номер на началния ред, натиснете левия бутон и без да го отпускате, влачете мишката нагоре-надолу, като по този начин ще маркирате всички 256 колони на съответните редове. Ако искате да маркирате колона, поставете мишката върху номера на колоната. Обръщам внимание на позицията пак, че не трябва да бъде върху контурните линии между границите на двете съседни колони. Трябва да бъде точно върху номера на колоната. Тогава, като чукнете с левия бутон на мишката, маркирате всичките 65 536 реда на съответната колона. Ако трябва да маркирате няколко последователни колони, поставете мишката върху номера на началната колона, натиснете левия бутон и без да го отпускате, влачете наляво и надясно, за да маркирате съответните последователни колони. Ако трябва да маркирате част от таблицата, поставете мишката в началната клетка, провълчете с натиснат ляв бутон и маркирате съответната част от таблицата. Друго важно нещо, което се налага често се прави по време на маркиране, е да маркираме произволни клетки от таблицата. Това става като задържаме непрекъснато натиснат клавиша Ctrl и след това по всички горе споменати начини да маркирате желаните клетки. Примерно, маркираме тази клетка и тази клетка и тази клетка и тази, като клавиша Ctrl е непрекъснато натиснат, а ние само чукаме с левия бутон на мишката в желаните клетки. Можем да провлачим с левия бутон на мишката и да маркираме цяла област от таблицата. Можем да маркираме цяла колона или няколко последователни реда или няколко последователни колони и допълнителни области. През цялото време на маркирането клавиша Ctrl е непрекъснато натиснат. За да размаркираме съответните клетки, просто си избираме някаква клетка, в която чукаме с левия бутон на мишката и всички, които са били маркирани, се размаркират. Когато се налага да маркирате цялата таблица, използвайте ето този бутон, където в момента се намира мишката. Обърнете внимание, че когато чукнете с левия бутон на мишката върху него, се маркират цялата шит, всичките 256 колони и всичките 65 536 реда на таблицата.